Евгений първи номер, не може да го представя. Ох, мама ти да и пак скубиш! Добре, че не идам. Абе, много скубиш, бе! Маквей. Абе, ти като някой кокошка да не като такова. Точно не мога да обръсни 5 часа, брат. За всичко има време. Някой по-късно. Той е пред нас. Абе, брат, много скубиш. По-бавно е тук е машинката, бе. Той не знае. Абе, ти да не си спря машинката, бе. Да, бе. Я дигни оборотите, не се бъде, болчето човек. Дигни малко оборотите, бе. Дай, не. Чакай. Няма пауза. По-слаб тока ми е натърнал ми. Я не е Ти са представиш да спре тока. Не, ще батихме. Чай, че се направи. Готово. Става вече съм болен. Бега. А той ще напълни. Иначе ние трябваше да свържим там също. Да, не че ми кажеш. Ама е много яко на допер, между другото, само да ми кажа. Гени заридаваш. Гени! Гени, после като ходиш без да ме стъпаш върху косата, бате. Добре, че събрахме тази, че да стане шоуто, бате. Не мога, не издържам. Вече щеш не си. Абе, се роти в Аушвиц, бате. Ама те, вие къде гледате, трябва да плаща нещо. Ние само се бъхнехме, те да са зле, а вие се гледате. Ай сега по 20 лев. За ход. Ето и друго, те само ще има бакен барка. Може. Ай, брат, че ми изде тая машинка охот, бе. Хапи ма бе, човек, аз си казвам. Гледам ми вземеш отбраната, ще е бъкна в мазата. Какво му да, я сме ли дилъра, бе. Я му съви кичурче, бе. Съви му кичур. Копеле, щяхме да си оставяме такова. Сещаш ли се? Ама със сигурност, човек. Да, бе, наистина. Чакай, че няма мога да те покажа. Какво правиш, бе, нарко? Та машинка много добре работи. Къде личкаме, брат? Но между другото, чух дали е почнем да играем на така на бръсна. Те ще вземат казармата да бръсне хората. Абе, така това плеши отгоре. Не му забаря. Евгений, че малко си смееш, брат. Аз вече почти свършвам. Поне добре ще си взимал шапка за вънка. Да, бе, ще ми е студен на чиквата. Има шапка. Ама давай и брадата. Не. Не, между от машинката няма да се обринеш. Моля? Знам, аз се бръсвам с машинка. Постригвам се, ама... Не искам сега Аз тая... се бръсна ли си с бръснач? Не мога да намеря просто така представка, която да ми
постригна брадата така, каквато е в момента. Ей, това ми е брадата. Викат правилно. Утре специално за тебе ще дойда на кафе в Павлике и вие какво ще кажат твоите приятели. Че аз не знам кога ще дава първо кое. Обаче... Нагласите ми още един матурно, моля ви. Много не мога приказва, брат. И сега ще видиш какво да е в гейм, но... Ето това, защото му е баба матурно. Да. А той как го подстригал наистина, пияна това. После една фанта ще ти дадем. Не, после някой ще ме мине, ще ме оправи. Поне за както трябва. Единствено той е читав. И читах са пияни, май. Ей, момичета е там с снайповете. От патреш. Добра химия. О, ще кихна, брат. От Косталия? Не, машинката ме кара да кихам. Добре, човек, сериозно. Да, бе, наистина. Кой си, сериозно? Мутра си, бе. Как е причал от шоуто? То ме отличава. Не бе, човече. На шоуто от Слави един причал на... На Краси Радков. Не. Много голям Росен Петров. Има коса. Не. Тя е за